Здравейте, приятели! Можем сега да ви покажа хубаво нещо, ако имате кръв на носа. Чакайте. Ето спрей и ако тече кръв и ако не може да спре, тогава вземете ето тези капки от аптеката, отваряте, нали? Ето как прилича, махате капачката и слагате на носа и пръскате. Да, сега. И ето, вижте как изглежда. И още можете да направите. Би било още много хубаво. Когато тече кръв, давайте надолу и стискайте. Вземайте един лед, ето където тече кръвта, е тук или е тук. Ако тече тук, правите главата надолу трябва да е хартия, че дали мацате и те с лида трябва да правите и още един лед трябва да турите ето тук отзад врата и тогава те се спрят. Тогава е много, много, много хубаво и е специално много специално за кръвта да спре и като още капките. Чао, приятели!